И здравейте, Петрови на YouTube, аз съм брой 19, тук с мен е Dark V Hus 90 и това е в един много як сървър, където сега в момента той трябва да отиде в Енда и да ме телепортни и да убиеме някакъв си, как да кажем, Diamond. Айде, хубаво. Седнах се го, добре, че се го седнах. Ще пия се. Не го убивай, дай, приемай! Бият ме, бе! Не мога приемеш ли, човек? Първо да го убия. 2 в 1. О, убия сестренка и сте мъртво. Че ако ме телепортниш, там ще го разкатая, бе, човек. Като взема трябва 3 лега, като ги изям тези. Бият ме, не мога да ти приема. Не можеш докато се биеш тъпа и ме телепортваш. И аз го пусна. Дай! Шо, хълмът. Нямаш ли легове да се чувам? Само един. Лег. Айде, нямам него. И съм умрял. Дай, приемай, помъчи се да приемеш. Ама ти ме виждат набързо. Умря ли, бе? Доволен. Аз умрях, защото сега нямам нито пошънка, нито нищо. Дай, Бе, аз нямам. Нямам нито една пошънка, да ти кажа ли. Ти имаш ли? Не. Само 11 лега. Хубе. Нимат, аз тук се намерих, как се нарича, пошънки. Мама, вече имаш ли? Ей, сега идвам. Чакай малко. Мама, вече имаш ли развалим пари?